Здравейте, аз съм Добрина и това е мой YouTube канал. Днешното видео ще бъде малко по-различно, защото не само ще бъде на български език, но ще бъде под формата на анкета. Бях провокирана от мои приятели и познати, които имат деца, които ме питат доста често как се справям в ситуации, когато моето бебе се разплаче и аз съм в ресторант. И това всъщност ме провокира да направя една такава анкета и да запитам всички български семейства дали водят своите бебета по ресторанти и, и други обществени места или не го правят. И ако го правят, как се справят и защо го правят, а ако не го правят, защо всъщност не го правят, каква е основната причина и дали са някога са пробвали да го правят. Аз лично не се притеснявам да водя моя син, който вече на една година, но преди това никога не съм се притеснявала всъщност. Или по-скоро ще излъжа. Много често съм се притеснявала, ми е било неудобно, но в крайна сметка съм си казвала, окей, нали, той е бебе, нормално е да плаче. Всички родители, които имат бебета, биха ме разбрали, защото знаят какво е да имаш бебе. Другата причина, преди която аз никога не съм се притеснявала, може би и държавата, в която живея, това ми е доста интересно да науча, дали може би е българска черта или част от нашата култура. Защото аз живея в Дания вече 5 години, моят син се роди тук преди една година. И тук семействата буквално ходят навсякъде с децата си и с бебетата си. Даже няколко оставят бебетата си отвънка пред самите заведения, пред кафетата, в които са седнали, и бебетата си спът навънка, докато те примерно си хапват мъфини и пиват кафета и черната и така нататък. Така че да, това видео е за вас и по-скоро и за мен, за да разбера какво всъщност българското общество мисля по този въпрос, дали нещата се променят, нали, защото все повече чувам родителите, които казват, не, аз няма да държа бебето си 40 дена след като се е родило, без да го изкарам навънка, защото хубаво е да се разхожат бебетата и така нататък. Така че, интересно ми е да чуя какво вие мислите по този въпрос и моля ви се, нали, ако ви интересува тематиката и имате мнение по въпроса, просто оставете коментар отдолу. И до нови срещи! Чао-чао!